Ай, дай. Давай. Няма да. Дай. Дай. Чакай, свърши тук, няма място, тук най-дълго. Какво стана? Дай да потъме, бе. Давай надолу тога. Ние давай много газ, много късно. Дай направо, ти тук миниш ли го края, надолу ще миниш вече. Да. Давай, дърпай. Не мой. Дай да дигнем там. Тук много стъпи. Да му да стъпи тази задна. Да качим горе, ама. Не може да качим горе. Там има 1 метър по лост. Ако я такуваме насам да виж. Да се виж идея да качим горе, ама.